Здравейте, аз съм Диди. Аз съм Мариела. Искаме да ви разкажем за нашето незабравимо и много изпълнено с много положителни емоции лято в Ню Джерси. Как попаднахме там? Всъщност, как попаднахме там, решихме, че ще заминем двете с Диди, ние сме колежки, аз търсих с кого да замина, тя също, нямахме си другарчета, решихме, че това е много подходящо за нас. Отидохме в офиса на Use It Colors, там ни посрещнаха много усмихнато, обясниха ни всичко. И естествено, че ни помогнаха супер много с всички документи, с всички неща. И явихме се на Job Fair, мисля, че през април месец беше, и си харесахме една оферта за Ню Джерси, за един хотел, който се намираше на брега на океана в Лонг Бранч. И решихме да отидем там, защото решихме, че ще е много добре да се попечем малко, да съберем малко тен покрай останалите емоции. Главната причина да отидем там беше, че е на час и половина от Ню-Йорк. Всеки иска да види Ню-Йорк, а ние имахме възможност да го виждаме доста често. Да, на всеки day off ходихме, отскачахме. Всеки day off ни беше до Ню-Йорк. Общо взето отскачахме до Ню-Йорк. И какво друго? В същото време нашия град беше много спокоен. За съжаление, да. За съжаление, спокойно, но все пак имаше места, на които да се обикаля. Работата не беше много тежка. Още от подписването на договора на Job Fair знаехме какво ще работим. Позицията ни беше pool attendant. Това означава да помагаш на басейн. Общо взето обикаляхме басейна, поддържахме чист. И това беше основната наша работа. През другото време ни въртяха други позиции. Били сме от сервитьори до какво ли не, и в пералнята дори сме работили. Но най-важното е, че ни даваха и много часове, и много овертайм. И в началото случваше така, че повече почивахме, отколкото да работихме, и наблягахме на забавленията. Живеехме в една триетажна къща с още 30 българи. Беше наистина страхотно. Правихме си партита всяка неделя. И то защо в неделя? Защото в понеделник имаше камерирка. Хаускипър, който чистеше, и ни помагаше, отменяше ни от нашите задължения общо взето. И правихме си някакви грандиозни партита с много над 100 човека, филипинци, мексиканци, ямайци, всякакви руснаци, много българи, разбира се. Полицията идваше честичко да ни посети, но нас това въобще не ни притесняваше и не можеше да ни спре въобще да се забавляваме. Хаусингън, държа да отбележа, че беше препоръчан от работодателката. Това е нещо важно, като заминавате, защото ако нямаш сигурен хаузинг, се намира много трудно. Трябва да обикаляш, но нашия беше осигурен и всичко беше... И бих казала, че в нашата къща имахме всякакви удобства, на които дори не може да се очаква общо взето. По-добре беше и в България, от България. Да, наистина. И също през свободното си време толкова много обикаляхме в всички съседни градове. Например, ходихме до Филаделфия, което е малкия Ню-Йорк, ходихме в Атлантик Сити, да, който град е пълен с казина, наистина беше страхотно, и много съседни градове. Също мога да отбележа, че бяхме, Ниагара, колко хора са били там? Да, на Ниагара наистина беше прекрасно. Това е едно преживяване, което никога няма да забравим. Ниагарския водопад е нещо, което като го видиш, ахваш. Ние имахме удоволствие да го видим, сме много щастливи. И също така се сприятелихме с толкова много хора от различни националности. Те наистина са ни приятели до ден днешен и се общуваме с тях толкова често, колкото и с приятелите ни от България. Забавления не ни липсваха, въпреки че бяхме под 21, имаше начин да ходим по клубовете. Нищо не ни е липсвало, забавлявахме се на макс. Време не оставаше за спане, но никой не искаше да спи. И изобщо, да, не сме спяли. Даваха ни достатъчно часове, правили сме даже по 60 часа на седмица. Може и повече. И може и повече. Доволни сме от цялото лято. Аз наистина съм много щастлива от цялото преживяване. Наистина това не е за изпускане. Просто нямах търпение, след като се върнах, да отида отново да се запиша на следващата програма. И наистина не знам тези 8 месеца как ще изтърпа да минат, докато дойде следващата бригада.
Искам да дам няколко съвета за хората, които се чудят дали да отидат и за тези, които вече са взели решението. Ако се чуете дали да го направите или не, аз бих казала да. Защо да го направите? Защото нищо няма да загубите, а пък и много ще спечелите. Първото, което ще спечелите, това са много приятели от друга култура, които имат да ви покажат много и да ви научат на много. Следващото, което ще спечелите, са много силни емоции. Емоции като тази да стоиш на най-високата сграда в Нью-Йорк, Empire State Building, и по тебе да е целия Манхатън. Това е емоция, която никой няма да ти даде. Друга такава е да стоиш на Ниагарския водопад и да гледаш как той разбива вълните си. Другото, което можеш да спечелиш, това са много пари, с които да направиш хубави покупки. В България не можеш да си позволиш да си купиш оригинални очила на Guess и маркова чанта на Armani, но там можеш. Другото, което ще спечелиш, са много силни, незабравими емоции, много важни уроци за живота. Ще усъвършенстваш езика си. Когато аз заминах за Щатите, не бях много добър английски, но в момента бих казала, че се оправям. Другото, което искам да посъветвам хората, които вече са взели решението да заминават, отнасяйте се сериозно към работата си, защото американците лесно уволняват. От нашите хора уволниха 5 човека и не им беше много приятно. Другия съвет, който бих дала, е: не яжте Макдоналдс и не изпускайте нито една от своите свободни минути. Не отлагайте пътуването по съседните градове, не отлагайте пътуването до хубавите места, използвайте всеки свободен ден, за да преживеете една нова емоция.